Правителството следи изпълнението на бюджета и при нужда ще съкрати текущите разходи. Така премиерът Сергей Станишев коментира данните, че бюджета не върви според плановете и има опасност сметките да не излязат. Станишев обаче подчерта, че няма да се намаляват парите за капиталови и инвестиционни програми, защото с тях на практика се подпомага строителния бранш. Галя Никова по темата. Премиерът Сергей Станишев посети Гигинския манастир, където беше осветена новата камбана на Светата обител, дар от Министерския съвет. Станишев видимо не одобри въпроса, след като бюджетът не върви по план, с колко още ще се намалят разходите, за да не излезе държавата на червено. Засрамете се. От 2 дни се опитвам да ви задам този въпрос сега. Опитвайте се и още от 3 дни. Не. Разходите за възстановяване на църкви, православни храмове, на манастири, на храмове на други вероизповедания са част от капиталовата програма на правителството. И аз държа и съм говорил на тази тема и с министъра на финансите, че тези разходи, които са гласувани в бюджета, които са между другото и подкрепа за българските строители и за запазване на работните места, трябва да запазят. Ще следим изпълнението на бюджета, ако е необходимо, ще бъдат коригирани текущите разходи, а не капиталовите, не инвестиционните. Защото точно сега по-скоро трябва повече инвестиции, до толкова доколкото може държавата. Засрамете се. В общественото пространство вече се спрягат варианти разходите на държавните институции да се намалят с още 10 на 100. Въпросът обаче е дали министерствата ще успеят да се справят с орязани бюджети, защото по-малко пари за тях означават по-малко пари за болници и училища и всички ведомства на държавна издръжка.